Тъй като повечето клиенти си мислят, че в Медитераниум се предлага основно вино и зехтин, аз искам да ви запозная и всъщност с една френска козметика, която предлагат и е невероятна. Само да спомена, че моята любима част от тази козметика е басейна на Нептун, така се казва, запомнете го. А вече Христи ще ви въведе в подробностите, които са много важни. Говорим за френска козметика, много тясно свързана с историята на Франция, като започнем от това, че знака върху техните опаковки е лилията, символ на кралското семейство. Стигнем до там, че тази прекрасна свещ, не само тази пълната линия на този производител, който е доставчик на кралските домове в Европа. И всеки техен аромат е стъпил върху историческа личност, историческо събитие или място във Франция. Разбира се, това не са единствените френски представители на козметиката при нас. Имаме Теофили Бартон, един също така много добър, макар и не исторически свързан производител, който има един по-интересен поглед за козметиката. Ако тук говорим за наистина естетика във всичките й форми, от към опаковка, от към сериозни исторически проучвания за създаване на аромати, тук говорим за един производител, който по-скоро е насочен към по-небрежната форма на козметиката, казвам го в хубав смисъл. Може да отскочим и до Испания, ако искате, и да погледнем тази козметика, която една дама по образование химик, не намирайки точния продукт за своята проблемна кожа, създава за себе си такъв, който после патентова и в момента е много успешен бранд. Интересното за всички козметични продукти, които предлагаме, че те са изцяло натурални. Опаковките, в които се предлагат, са 100% рециклируеми. Всички те са с отношение естествено към природата, към опазване на околната среда. Много силно са застъпени и продукти, които са на основата на зехтин, така че ние не можем да избягаме от темата с зехтина и свързаността на Медитераниум с нея. Имаме производители, които предлагат 100%, макар и френски, позиционирани във Франция, 100% рецепти от Алепо. Или всички знаем за този град, който така или иначе пострада в Сирия, но тук те преповтарят автентичната рецепта. И мисля, че за Цвети много интересно би било да разбере, че има козметика за път. Това е прекрасно. Какво означава това? Означава, че всички козметични продукти са в твърда форма, което избягваме ваденето, това неприятно вадене на козметиката при проверката. Те са такива малки, за да не натежават в багажа и съответно имаме и опаковка към тях, която дори да не се наложи мокър да поставим продукта, тя да абсорбира тази влага и да ни донесе до някакви неприятни последици за багажа ни. Супер!